Дами и господа, продължаваме с третата част с неудобните въпроси към господин Куртенков. Господин Куртенков, сега един от, един от последните въпроси на зрителите, които бяха зададени към вас. Сега, вярно ли е, че сте уволнен 9 пъти от известно Пловдивско училище, което сте съдил в последствие? Да, вярно е. Даже не 9, а 10 пъти е точното число. Говорим за реални писмени заповеди, както си има реда. И 9 пъти съответно бях възстановяван. Беше ми изплащано обезщетение. Вече на 10-я път ми писна. Аз доказах всичко, което трябваше да се докаже, както пее Висоцки. И аз си бе уже все доказал. И предпочетах да се насоча към София. Значи това стана още през 2014 година. И може би знаете, а ако не знаете, ще ви кажа. Значи 2015 година, на следващата година аз се преместих да живея и работя в София и вече 16 години съм в София. Тоест за това нещо, което става въпрос, последното 10-то уволнение ми беше през 2014 година. Да, това е така, безспорно. Кое е училището, ако не е тайна? Не е тайна. Известно е като ТНТМ, техническо и научно творчество на младеща, в резултат от верига от политически промени и законодателни е взимало различни наименования, като станция на младите техници, център за ученическо, техническо и научно творчество, център за работа с деца, ученическа спортна школа, общински детски комплекс. В момента се казва ЦПЛР ОДК, не макарайте ли да разшифровам. Да, нещо такова, да, точно така. И накрая ти реп Пловдив, което за мен е дивотия. Ако почнеш да го пишеш на пишеща машина, ще трябва 2-3 реда. Стандартен формат. Така че това е истината. Всичко това, цялата тази борба, мен естествено, че ме кали. Процеса на борбата, аз станах председател на национален синдикат Спартак и спечелих редица, да не кажа много над 10 съдебни дела, но не аз, а моите хората, които са синдикалисти. Имам спечелени дела синдикат Спартак и във Варна, и в Асеновград, и в София, и в Пловдив, и т.н. Тоест много хора повярваха на синдикат Спартак, национален синдикат, наблягам на това, съответно с регистрация и синдикален лиценз. И върша една огромна синдикална дейност. Имам много добри юристи. Никога не е ставало дума за това, защото това е една коренно различна област от шаха, но връзката с шаха е това, че в момента група спортни федерации вече 2 години подред се събираме, уточняваме и ако не бях болен, вече тяхме да учредим. Категорично сме взели решение да учредим Български спортен съюз на спортните федерации, който да се занимава точно с защитна дейност на спортистите от страна срещу незаконосъобразните действия на Министерство на младежта и спорта. В случая моята изключително богата синдикална дейност, синдикат Спартак е основан 2014 година, всеки може да провери, има го в регистрите. Моята синдикална дейност ми позволи да се реализирам в едно съвсем различно и от шаха, от математиката поприще и ми разшири целия кръгозор. А пък стар философски принцип е, че от колкото повече области разбира един човек, толкова по-добре разбира всяка една от тях, тъй като има взаимовръзка между различните области. Спирам до тук, защото повечето хора едва ли разбират какво значи истински синдикализъм, защото основните два синдиката КНСБ и Подкреса са бухуци. Да, но само да кажа за тези, които не знаят, още през далечната 1997 година аз бях секретар синдикален
на Съюза на българските учители, в същото това учебно заведение, ОДК. След това станах в Промяна. Няма да забравя, Димитър Диманов ни беше национален председател на синдикат Промяна. До там се издигнах, че станах секретар не само на учителите, на абсолютно всички професии и сфери на цяла Пловдивска област. Аз бях синдикален секретар, който пък ми позволи съответно да комуникирам с всевъзможни хора от всевъзможни сфери и да мога да преценя коя и сфера в каква област може да повлияе на шахматния живот. Не уточнихме обаче каква е била причината да бъдете уволняван от ОДК. Защото отказвах да крада и за това и съдът ме връщаше. Просто, значи още веднъж го казвам за тези, които не знаят. Конкретната причина е важна да се знае, да я кажа, да. Аз бях генерален директор. Те бяха няколко... Една огромна структура, значи в Пловдив имахме 7 огромни сгради в различни краища. Активите, които управлявах, бяха над 1 милиард нови лева, съответно 1 трилион стари лева. Само бюджета ми беше 1 милион 14 хиляди на година. 1 милион 14 хиляди управлявах аз еднолично. Разбира се, на законосъобразна основа. И съответно шефовете отгоре поставяха най-различни условия да се усвояват тези пари чрез обществени поръчки по друг начин. Просто цялата тази мръсотия е минала през главата ми и в никакъв случай не желая да се повтаря, тъй като прекрасно познавам всички управленци на Пловдив от всякакъв калибър и съответно доста политически партии са се опитвали съответно да ме кооптират за те. Няма да се връщам в подробности, само ще спомена и завършам, защото това едва ли е полезно за шаха, но беше много полезно за мен като личност израстване. Някои не знаят, може би даже повече от вас не знаят кой е полковник Арлин Антонов. Могат да проверят. След закриването на Комитета за държавна сигурност, той беше първият главен ръководител, шефа на държавна сигурност под името Национална служба за сигурност. Та полковник Арлин Антонов, известен с това, че разгроми циганското гето в Пазарджик, като шеф на полицията там. Да, не навлизаме пак в политиката. Да, но само казвам като факт, аз бях негов представител на неговата структура за Пловдивска област и съответно през далечната 2003 година участвах в политическата борба като началник на изборния щаб тук за Пловдив. Даже вкарахме един общински съветник. Така че имах възможност да се докосна и до политиката и видях каква мръсотия е там. Добре, тук имаше вчера един доста странен въпрос за мен, който е много личностен спрямо вас. Има някакъв слух, че вие в момента имате сексуални отношения с жена, с която вашата цел е да наследите нейния апартамент. Това са глупости. Някаква възрастна жена, имате сексуални отношения с някаква възрастна жена, която целта ви е да наследите нейния апартамент. Значи тук се засягат няколко въпроса. Първо, моите лични сексуални отношения са си мой личен проблем, доколкото не нарушавам морала и законите, разбира се. Обикновено мъжете се хвалят с множество така сексуални подвизи. Аз не обичам такива неща. Ще се върна малко, за да стане въпроса по-ясен, отговора на въпроса по-ясен. Когато за първи път ме уволни... Не за първи, мисля, че за пети път през 2003 година беше.
като директор. Моята съпруга подаде документи за развод. Аз нямах буквално какво да ям. Бях много зле. От всяка една гледна точка, финансова и психологическа. И тогава един мой приятел, просто няма да забравя, в една бензиностанция, в кафенето, извади една книга и каза: ето това ти решава проблемите, но ти разрешавам да четеш точно 5 минути, след която си я прибирам. Аз бях тогава смачкан, унищожен, да, това е факт, е безспорен. Отворих книгата, значи тя се казваше Пол и характер от Ото Вайнингер, тъй като аз чета вертикално, това е едно забравено апокрифно изкуство и ми позволява да чета с чудовищна скорост, някъде между 5 и максимум 10 секунди на страница. И успях за 5 минути да прочета много, след което той си я взе. Но аз бях шокиран от прочетеното и въпреки, че буквално нямах какво да ям в тези времена, приятели ме изхранваха, спял съм по домовете им, т.е. аз съм бил по-ниско от кълта. Потърсих я, нямаше, отидах в София, намерих я в една антикварна книжарница, няма да забравя, за 80 лева я купих през 2003 година. 400 страници някъде беше книгата. Тя ме разтърси и съответно ми отговори на редица психологически и сексуални въпроси. След това се свързах с приятели, тъй като много мъже безспорно имат подобни проблеми. Ги насочвам към Дон Жуан форумите, по-специално нека да прочитат Библията на Дон Жуан. Там всичко обяснено от една абсолютно научна точка. След това, разбира се, изучих психолози като Хелене Дойч. Тя е, може би, най-добрия женски психолог за женската сексуалност. И т.н. и т.н. Като тук не говоря за физическата страна на въпроса, говоря за психическата, което след това ми позволи и не го крия. Регистрирах се в множество форуми за запознанства, проведох срещи, няма да кажа с над 1000 жени, защото началото човек брои, след това спира да брои, няколко стотин. В даден момент вече самия сексуален акт, ако искате сложете червена точка даже, самия сексуален акт вече като механизъм за мен не будеше интерес, а просто будиха интерес самите личности, дамите, с които се срещах, т.е. самата процедура за мен беше много важна. Излишно е, впрочем, да продължавам на тая тема, но просто спрях се, защото такъв е въпроса. Така че аз никога не съм имал никакви проблеми, да речем след 2004 година, от сексуално естество, нито психологическо, нито физиологично. Абсолютно нормален съм, две деца имам, знаете, предполагам. Син и дъщеря. Да, син и дъщеря, като със специална технология. 3 години нямах дете, нямахме деца с съпругата ми. Специална технология, която води до 80% на вероятност детето да е момче. Осъществих по абсолютно научен начин. След това започнах педагогическото обучение на сина ми още в гесталните седмици. Тоест, половин година преди да се роди, аз започнах да го обучавам педагогически с моя педагогика, също естествено след това и с дъщеря ми. Това е отделна тема, просто добре е да се разбере. Така, що се касае до отношения с жена, да, в момента, която... Така, естествено, нормално е, като нормален мъж. Съответно, имам нужните потребности, които не са даже толкова сексуални, тъй като вече съм почти на 60 години, а са от психологическо естество, емоционално. Вече човек на 60 годишна възраст е по-улегнал, вече го интересуват други думи, други неща. Не живее в брак с никого и наблягам на този факт. Тоест, аз не съм обвързан
законово с никого, което по презумпция води до извода, че аз не мога да не съдя никого. Така че... Това беше много важно да се опочне. Да, именно аз уточнявам. Това за мен са глупости, но ето вижте до къде, доколко ниско стигат моите партньори, опоненти. Въпроси на зрители, които аз съм да бях вложен просто да го задам. Дай задавайте, аз това ги казвам, нарочно се спрях на тая тема, тъй като има шахматисти са обикновено един народ, който е саможив и не може да се справя добре извън шаха. И в тая връзка бях толкова обстоен, като каня всеки колега шахматист, който среща някакви сексуални проблеми, пак говоря, не физиологични, естествено, а психологически, тъй като знам... Тоест няма увереност, има проблеми. Да, и не знае просто как да комуникира с дамите, а имате преди, че това е едно огромно изкуство, което ми трябваше страшно много и теория, и практика, съответно да го постигна. Но, как да ви кажа, това е елемент от живота. Това е неизбежно. Моят живот е бил и е изключително бурен. Занимавал съм се, продължавам да занимавам се страшно много неща и всяко нещо ме възвисява по определена степен. Мисля, че тук изчерпахме да. Този въпрос. Неудобни въпроси за мен няма. А, сега, един въпрос, който не бих казал, че е толкова неудобен. Значи има въпрос, защо се хващате за всяка запетайка, дето се казва, в някакъв най-дребен спор? Аз съм перфекционист. Аз съм непогрешим. След като съм непогрешим, това значи, че трябва да слагам не само запетайката, а и интервал след запетайката. Това е логичен отговор, нали? Вижте, сега тук става въпрос за някакви дребни неща, които не влияят. Сега ще ви дам дребните пример. Камъчета обръщат колата, е казал българския народ. Точка. Мога ли да ви дам един пример сега с един филм? Предполагам, сте гледали филма «Опасен ум». Да, с Мишел Пфайфър. Ами, ако си спомнете едно от момчетата, на сега ще ви чакам. Чакал «Опасен ум» беше за шизофреника. Да. Значи не е шизофреника, това е гангстерски рай песента, ако си спомнете. «Опасен ум». Разказваш се за Мишел Пфайфър, която постъпва в училище, става учителка на проблемни деца, основно от цветнокожи и от латиноамерикански происход. Та, имаше сцена от филма, в която едно от момчетата, който е личност в училището, се сбива с друго заради момиче. И идеята беше, за да не се убият взаимно, тя покани момчето да нощува в дома и на другия ден му каза да отиде при директора и да каже за това момче, че иска да го убие. Той каза, че не е доносник, но тя в крайна сметка го убеди с огромни мъки. И на другия ден момчето е отишъл до директора, влязъл е в кабинета, но директора го е върнал, защото не е почукал и момчето след няколко часа е убит. Тоест, смисъл такъв, с това, че не е почукал, това е наранило егото му, че са го върнали, при условие, че той е убеден от учителката си много сериозно и много трудно. И в един момент, след като директора не е искал да го изслуша веднага, а го е върнал да почука на вратата и тогава да влезе, момчето намира смъртта си. Добре, смятате ли, че подобно нещо, едно почукване, примерно, аз ви го давам един пример, частен случай, от този тип някаква запетайка, несъществена е толкова важна за нещо, за някакъв дребен спор. Че трябва да сме перфектни във всяко едно отношение. Примерно трябва да почукаме, ако става въпрос за нещата са на живот и смърт. Така, пак задавате няколко въпроса, ще им отговоря един по един. Първо, по конкретния случай, разбира се, директорът е бил прав. Той не знае за какво става дума. Има си линия на поведение, има си правила, естествено, че е трябвало да почука. Така че вина той не носи. Вина носят тези, които са възпитавали неправилно това момче. За съжаление, не съм гледал този филм, с друго смесих. Препоръчвам. Така че това е конкретния ми отговор. Тоест всичко зависи от обучението, възпитанието и от гените на даден човек. Т.е. ние сме рожба на всичките тези елементи. Следващия отговор на другия въпрос, контекстуално зададен.
Всяка област е различна. Всеки конкретен случай е специфичен. Един човек, колкото е по-интелигентен, начетен и най-важното винаги съм казвал, морално етичен, на първо място го поставим, той винаги може да подходи конкретно към дадена ситуация. Даже една и съща ситуация, но с различен опонент, естествено се подхожда по различен начин. Даже, припомням ви, извинявам се, даже тук като идвахме, вие казахте, да, точно такова заведение обичам, нали? Ако вие бяхте друг човек, щях да ви заведа в друго заведение. Тоест аз с една и съща ситуация подхождам различно, тъй като ситуацията е различна. По това се личат съответно интелигентните, умните хора от тези с по-ниско IQ. Пак припомням, че аз съм президент на Менса с IQ 164 от вече 12 години. Специално съм разработил специални методики за поумняване, тъй като съгласно моето виждане, един нормален човек се ражда гений. Колкото и жестоко да звучи, нормално, здраво дете, родено бебе е гениално. И от тук нататък вече зависи от неговите педагози, родители и така нататък да развият тази гениалност. Тук не говоря за таланта, за много силната дума гениалност. И нещо повече, моите методики позволяват и съм го доказал, че интелектът на един човек може да се развива. IQ-то не е постоянно, то може да намалява и да се увеличава. И накрая, на последния, трети въпрос, контекстуално пак зададен, искам да изясня ситуацията, че специално за шаха, казвам, че съм непогрешен, вече го казах, специално за шаха аз искам да соча пътя, който е единствено вярния, единствено правилния и всеки един човек да може да се ориентира точно по този път, който посочвам. Що се касае до запитайките, когато в един от формите Алмаз, няма да забравяйте, ако там имах към 20-30 ника, Алмаз, един действително класически форум за запознанства, с дамите, с които съм комуникирал, винаги са казвали, да ги речем 80% от случаите, съгласно закона на Парето, че тя ги е привлякла точно моята грамотност и перфектно изписване на запетайките. Тоест на една нормална дама огромно значение има за нейното отношение към вас при първо запознанство, как пишете запетайките. Значи ние тук не говорим за граматиката в български език, а говорим за просто така метафорично казано, нали, в преносния смисъл. Един пример пак, нали, хората, които ме върнаха за вашите отношения с международния майстор Коста Ангелов за турнира. Няма такъв, винаги съм казвал, Коста Ангелов, такова име не съществува в списъка на българските международни майстори. Добре, вие ме разбрахте, предполагам, за кой говоря. Човекът, който организира турнират Морско конче. Морско конче се организираше от Светла Йорданова и Николай Йорданов тази година. Миналата година кой го организира тогава? Константин Стоянов. Така. Добре, международният майстор Константин Стоянов. Да, познавам го, да. Известен като Коста Ангелов, така ли да кажа? Всеки някой мой... Добре, идеята беше, защо, нали, смисъл такъв, че решавате да, айде да не казваме, да саботирате турнира. Не, вие ми казахте, че не съм прокуратурата, прав. Прокуратурата излязла с постановление, влязла в сила, което гласи, че Атанас Крутенков не е саботирал морско конче. Добре, да го кажем така. Просто сте обиден, че той не е спазил една година разлика за... Момент, прекъсвам ви, защото аз никога не се обиждам на никого. Добре, обиждат се слабите хора, силните хора защитават своята чест. Добре, да кажем, вие сте възмутен от това. Не, не се и възмущавам. Добре, каква е причината тогава да... да кажем така. Ето, това е правилният въпрос. Да, значи, математиката казваме точен въпрос. Значи, точният въпрос е, че застава спор за една година, кога е било първото морско конче. И вие решавате, че той... Тоест, вие, да, имате документи, имате доказателства, нали? Вие сте ги виждали сами, да. За официално и кога е неофициално обявено това състезание, този турнир. И по тази причина, понеже той не е спазил, да речем, някакво правило,
Вие решавате, че той е турнир, той не може така да провежда свободно и решавате да му попречите. Да, не, не. Значи не съм решил да му попреча, това съм го обяснявал в други видеа многократно. Решението ми първо беше продиктувано от това, че след дълги разговори с него, той отказа да спази истинната постановка на въпрос. И аз просто подадах жалба срещу незаконосъобразния регламент на състезанието. Но той беше, че турнирите бяха номерирани с един повече, отколкото са реални. Тоест аз съм спазил законовите изисквания. Причината, поради която подадах съответно тази жалба, съм я казал пак и още веднъж. Чрез незаконосъобразната номерация на турнирите, господин Стоянов фактически денонсира моята първа републиканска титла. И фактически я прави втора, което не е правилно. Аз съм първият шампион на България за деца по шахмат. Както по шахмат, така и по решаване на задачи. Това е изключително важно за мен и тук аз защитавам именно своята чест и достоинство. Винаги съм го казвал и е добре всеки да го знае за тези, които не знаят. Аз никога не удрям първи. Бог е забранил. Но ако ме ударят, удрям хилядократно. За да може всеки да знае, никога не се закачи с Атанас Куртенков. Но Атанас Куртенков винаги може да ти помогне. И завършвам. Това, което за някои са дреболи, за други са важни неща, припомням съществуването на ефекта на пеперудата. Нещо повече. Който иска, може да прегледа науката или да прочете малко за котката на Шрёдингер, съответно, или за принципа за неопределеност на Хайзенберг, великия физик, живял в Третия райх, Великогерманския райх, или за принципа на дуалност на Бор, или да види даже в знаменития най-често срещания опит в физиката на Юинг, и ще разбере, че една съвсем дребна дреболия променя цялото бъдеще. Доказано научно, нещо повече. Така наречените предсказвания, защото съм се занимавал и с астрология, и с хиромантия, и с кволине, така наречените предсказания са абсолютно неверни. Защото клиодинамиката е точно този раздел от науката и теорията на управление, която позволява нещата, бъдещето да се управлява. Ако обаче човек каже какво е бъдещето, той го променя. Тоест, със самия процес на наблюдение, доказано е научно, както казах горните четири имена, със самия процес на наблюдение върху даден процес, ти изменяш самия процес, въпреки че може да не влияеш върху него. И тук завършвам, тъй като за някой мога да звуча метафизично, тук завършвам с пак мисля, ако не се лъжа, беше този физик Хайзенберг, дано да не греша, който е казал: когато започнах да пия от чашата на науките, станах атеист. Обаче, когато изпих цялата чаша, видях, че от дъното ме гледа Бог. Добре, според вас тогава каква е причината международния майстор, известен като Коста Ангелов, организаторът на Морско конче, да промени тази номерация и да не я спази? Много ясно. Човек иска да си удължи турнирите. Добре, как, по какъв начин ще ги удължи? Ами, има някакъв лимит? Извинявайте, само много е важно да попитам. Тук ми е има някакъв лимит на турнирите, които смисъл такъв, че като се стигне някакво конкретно число, те трябва да прекъснат. Не. Просто това е едно типично българско его, да речем, да каже, че турнирите ми са примерно 51, докато те са 50. Да каже, че ето те са повече. Това е, разбира се, моето обяснение. Не претендирам, че съм прав, но смятам, че то е най-логичното. Ако желаете, него го попитайте. Даже тук ще добавя много важно нещо. Точно в групата Шахматен парламент, която вие направихте, и много правилно, за спорове,
Точно вие поставихте този въпрос, припомням ви, абсолютно същи едно към едно за спора между нас двамата. И видно е от групата, може да се види, че господин Константин Стоянов е прочел всичко това. Прочел е и моята теза, която не спомня, аз си изказах, но не се е намесен. Това мълчанието е знак на съгласие. А добре да, ама нали знаете, че сега... Момент, когато чуя, нали знаете, не, полудявам. Нека спокойно. Не знам. Искам да чуя какво не, знам. Знаете го сега. Знаете, че за родителите и малките деца, за тях няма значение дали турнира е 17, 18 или 16, а те просто отиват да играят. И аз доколкото знам, вие сте изпратили хора по време на турнир, данъчни или нещо подобно, да правят някакви проверки. В този начин се е получила някакъв саботаж, да кажем, на турнира. Може да не е точната дума. Значи, айде да говорим точно. Да. Защото вече вие извършвате нарушение, няма да кажа престъпление. Искам да ми кажете вие точно ситуацията, защото аз точно не знам, но знам, че се е получило един турнир от тези турнири е бил прекратен. Нали, смисъл, по време на някакъв кръг или нещо подобно, заради ваша намеса. Костна. Така. Да, само да ни мине половин час. Не, се притеснявайте, имаме време. Да, сега. Просто, това е важно. Казал го многократно и в друго видео съм го казал. Молбата ми е да не се употребява думата саботаж. Добре, защото... да кажа, вие разбрахте какво имам предвид. Не, не разбрах. Саботаж, да кажем, косвена намеса. Не. Значи да не се употребява думата саботаж, защото това е саботирането, е престъпление по наказателния кодекс. Специално този случай, многократно в едно друго видео съм го обяснявал, пак наше. Имаше точна пожалба на родители, разследвания от Софийска районна прокуратура, има влязло в сила постановление още през 2018 година, че няма на лице данни за извършено престъпление саботаж от страна на Атанас Куртенков относно турнира Морско конче. Точка. Това гласи резюме прокурорското постановление. Така, по-нататък. Действително, родителите си имат техен интерес и, разбира се, са напълно прави да се защитават техния интерес. Но от друга страна, Атанас Куртенков също има свой интерес и той се защитава неговия интерес. Значи, аз съм човек, който винаги печели всички войни, но никога не ги започва. Не говоря за битки. Аз си защитавам интереса до край. И пак го казвам, добре всеки да го знае. Продължавам. Не съм изпращал никакви хора. Аз просто изпратих сигнал до НАП и до РЗИ за извършени закононарушения. Като... сега това беше, сами виждате, от датата 2018-та, значи, че този сигнал е бил през 2016 или 2017. Няма значение, мисля, какви бяха нарушенията, тъй като годината в случай не е толкова важна. И напротив, има значение, защото след като изминат 5 години от дадено събитие, съгласно българските закони, губиш права да... Затова съм съгласен, да. Да, затова съм от тази гледна точка, да. Съм съгласен, но по принцип, така, по темата... Да, по темата, нарушенията бяха. Сега, преди 5-6 години, какво е било, не си спомням. Затова съвсем бегло това, което спомням, е, че съответно нямаше извършени медицински прегледи, съответно издадени касови фишове за внесените такси на тези призьорите, които взеха награди, нямаше удържан данък за ДФЛ. Нещо повече, добре е всички да го знаят, това го повтарям постоянно, но се правят хората на ударени. В дал мен, когато им почука на вратата сега изпълнител, отново ще псуват Куртенков. Припомням, че съгласно българските закони, и за това съм публикувал съответно точно разяснение на НАП, който иска пак ще го публикува, съгласно българските закони всички награди, включително и предметни, се облагат с данък, които са получени по време на спортни състезания, като, може да е шокиращо за някой, нов отговор на НАП, изрично е записано, че с данък 10%
се облагат и медалите и купите. Точка. Тоест всички тези медали и купи, които се дават в момента, тези деца, по-точно родителите им, тъй като те са материално отговорните лица като пълнолетни, задължително трябва да внесат съответния срок 10% върху пазарната стойност на получените медали и купи. Да, естествено, че се шокират и в момента, но това са данъци, които се дължат в следващите 5 години. Затова наблегнах на тези 5 години. Има много неща, които не се знаят от хората. Тук по-важното беше шахматната част. Всичко е важно. На темата, но... Ефекта на пеперудата. Искам да попитам, защо вие и международният майстор Димитър Дочев, който така не знам защо не се показва с лицето си по форумите, което за мен не е коректно, но така доста обича да сипе, да се казва, обвинения, къде е справо, да, къде е справо, къде не, за да се е негова работа. А вие не искате да признаете шампионите на България по класически шах от, ако греша, поправете ме, от 2017 до 2021-2. Тоест, вие не смятате, че последните шампиони по класически шах мат са Мартин Петров и Белослава Кръстева, а смятате, че са други хора. Да. Защото, да, защото според вас съда е отнел, т.е. лиценза на федерацията, която е организирана турнири, и се смята за неправомерни. Обаче, тук има морална гледна точка на нещата. Не смятате ли, че спортът и правото са две различни неща? Морална гледна точка, тези хора са постигнали успехите си на дъската. Това никой не може да им отнеме правото, че са победили честно, почтенно. И в един момент някой да дойде да им каже, ти не си шампион. Кажа, на мене това не ми звучи много честно. Честно ни казвам. Така, пак поставяте няколко контекстуални въпроси. Ще почнем отзад напред, от морала и етиката. Тъй като винаги съм казал, че ние може да се караме, да се псуваме, да се бием понякога, но най-важното са морала и етика. От тук започва всичко, защото всички, винаги съм казал, че всички строеве обществено-политически са добри, даже и рабовладелски, но са се сгромолясали поради липсата на морал и етика у управляващи. И именно за това този, който управлява българския шах, на първо място трябва да има морал и етика. А сегашната федерация, пак я наричам Титаник, знаете защо, да различавам от БФШ поради други причини, разбира се, съвсем в нарушение на всякакви морално-етични норми, забранява на шахматен клуб Спартак да организира състезания, забранява на съответно на Атанас Куртенков да участва в състезания, а все пак аз все още съм добър шахматист, т.е. лишават ме, айде, ако не от професия Берусвербот на немски, то поне от лишаване на възможност за игра на шах. И което е много важно, отказва да приеме за свой член шахматен клуб Спартак. Всички знаят, че от години наред аз съм подал съответно документи за членство на шахматен клуб Спартак в Титаник. Каква тоест, е причината за отказ? Не знам. Значи, вижте, аз отговарям за моите думи и действия. Не мога да отговарям защо господин Димитър Дочев прави или не прави нещо. Не, за това не мога. Защо не знам. Никой не ме е информирал. Попитайте изпълнителния директор на Титаник, господин Георги Павлов. Вие знаете, че на сайта на ФИДЕ продължава официално да бъде господин Георги Павлов. Не знам да ви кажа честно. Ами отворете сайта, да, то се вижда веднага. ФИДЕ, пишеш там, а пък съответно управляващ е Николай Тодоров, така че тях попитайте защо, или президента Руслан Тошев, който се крие като мишка. Така, така че тук има на лице липса на морал и етика. 17, 18, 19, 20, 21, 22, вече 6-та година. Така че
но тук естествено, каквото повикало, такова се обадило. Каквото почукало, такова отворило. Преминавам към следващия ми отговор на следващия въпрос. Пак казвам, няма да коментирам господин Дочев, нямам право да коментирам от същи хора, не го питайте, аз отговарям за мен си. И разбира се и за БФШ, като не е президент. Не аз преценявам кой и как е шампион на България. Първо, самия факт, че на мен е отказано да участвам в шампионатите, говори, че са нарушени морално-етични принципи. Тоест, всички сегашни шампиони, които са, са завоювали своите титли по неморален начин, защото аз не съм допуснат до участие. Ето ви един отговор. Втори отговор. Само извиняйте, ама тук сега един въпрос ще ви задам пак. Вие смисъл чакайте такъв... да отговоря на предния въпрос. Ама, добре, но аз просто трябва да вмъкна тук въпрос. Сега вие сигурен сте, че ако участвахте, вие щяхте да бъдете шампион. Не, не съм сигурен, но имаше възможност да бъда. Аз съм лишен от участие. Както сега, например, ще спомена за събитията в Украйна, но от спортна гледна точка, няма да сягам политическата, грубо нарушение на всякакви принципи, морално и етични, е да се забрани на спортистите, на културните деятели. Даже и Германия взеха, че уволниха някакъв известен диригент за това, че бил приятел на Путин. Грубо нарушение да се смесва спорта с политиката. Нали? Уж цял живот се борим да няма спорта. Съгласен съм, да, но преди да ме отговорите на следващия въпрос, аз пак да продължа по този, че Новак Джокович беше изхвърлен, също за мен е неправомерно, от участие на турнира Австралия Open в Австралия. Само че Новак Джокович няма претенции към Надал, Рафаел Надал, че той е шампион, и Новак Джокович не казва: аз не признавам Надал за шампион, а той почва да си съди самата Австралия или там, нали, организаторите за нанесени морални материални щети. Но той си признава, че Надал е шампион. Значи, тук има, деца казва, се разделят нещата. Има правно и морално. Т.е. Надал е спечелил заслужено на корта и Джокович няма претенции към неговата титла. Ако ми бяхте оставили да отговоря на предния въпрос, нямаше да дадете сегашния. Сега ще ви отговоря на предния и предния ми отговор и дава отговори на сегашния. Както гледате, опитвам се хладнокръвно и постепенно да отговаря на всичко бавно, методично и спокойно. Така, изясних морално-етичната страна. Сега ще изясня и законовата. Значи, съгласно българското законодателство, всеки може да го провери, ако желаете ще ви дам точни членове, линеи, цитати и така нататък. Държавните шампионати могат да се организират единствено и само от лицензирани федерации. Тоест аз мога да организирам шампионат на Махалата, аз лично, или на Комшиите, или Шахматен клуб Спартак, но нямам право да организирам държавен шампионат. Титаник получи незаконосъобразно през 2017 година лиценз, който беше отнет след жалби от ШИФАБА и много дела. Точната дата вече ще сгреша, 19-та година ли беше, защото те вече три лиценза са. Но след като беше отнет, точната юридическа формулировка не е отнет, а Върховният административен съд отмени заповедта на министър на младежта и спорта, с която се даде спортен лиценз за осъществяване на държавни шампионати на Титаник. Точка. Той с влизане в сила на тази, на това решение на ВАС, беше целият лиценз падна. С падането на лиценза, с задна дата естествено, тъй като всички действия, които са извършени въз основа на правомощията съгласно този лиценз, престават да съществуват. Тоест, проведените състезания от Титаник по време на този първи лиценз си остават състезания безспорно, победителите в тези състезания си остават победители безспорно, но те вече не са държавни първенства.
тъй като отсъства правото за осъществяване на държавно първенство. Тоест тези, които са били победители, те вече не са държавни шампиони. Втория лиценз процедирам по абсолютно същия начин. Пак имаше отмяна на заповедта и пак съответно тези победители не са победители. Даже Иван Чепаринов се засегна. Не е факт. Титлата, която той получи, не е титла, е просто първо място в турнир. Сега в момента е третия лиценз, който също в момента е отнет. Заповедта е отменена на първа инстанция. Всеки момент ще бъде отменен и на втора инстанция. И тогава и третия лиценз ще падне. Той създава се един умишлен хаос. Именно за това този хаос трябва да се преустанови. Къде е морално-етичната страна на въпроса, след като ето Атанас Кортенков и Методи Стойнев отидоха изтупани, нали, да обявяват обединение на 15 януари, за да се преустанови с разкола българския шах. А пък от страна на Титаник и на клубите Титаник, съответно, се получи отказ. И затова тези, които вярват на Титаник, ще грешат и ще страдат. Тези, които си мислят, че са шампиони в момента, те не са шампиони. Но вина за това не носи Атанас Кортенков, вина за това носят самите вие. Вие носите, защото вярвате на хора, ето, изгубиха си първия лиценз, изгубиха си втория лиценз, на път се изгубят третия, отказват обединения. Добре, аз доколкото разбрах, обаче в този шампионат международния майстор Мартин Петров е покрил някаква норма за гросмайстор, която е била призната в последствие. Да, разбира се, значи с госпожа Димка Петрова във Фейсбук, той е проблем, доста го разчепках и действително това е факт. И пак казвам, турнирът си е турнир. Господин Петров покрил нормата. Той участвал в турнира, заел е съответното място, но неговата норма е валидна. Но тук думата има ФИДЕ. Значи след като ФИДЕ е дала вече определена норма, тя е дава по правилата на ФИДЕ. Не по българското законодателство. Тук е вече международното законодателство. Тоест нормата на господин Петров е абсолютно законосъобразна към онзи момент и след даване на сертификата, даже не сертификата, а с самия факт на решение на Конгреса на ФИДЕ, защото не спомням Конгреса на ФИДЕ или Съвета на ФИДЕ го утвърди, но да допуснем, че е бил Конгреса. Този факт той вече е гросмайстор и получава всички права, произтичащи от това. Тоест неговите лични права не са засегнати. Да кажем на обикновен, не на шахмата език, да. Тогава. Тоест, турнирът е легитимен като просто международен турнир, но нелегитимен като държавно турнир. Точно така. Точно. Не излиза. Така е решил Върховния административен съд на Република България, по който и дела, пак наблявам факта, страна е бил и Титаник, защото тук много се спекулира, че ето виждате ли, ние не знаехме за такива дела, не знаем за какво става. И аз дава информирам. В момента страна също е Титаник. Значи Българска федерация по шахмат съди Министерство на младежта и спорта и го осъди. В момента Министерство на младежта и спорта съди БФШ. Искам това да се знае. Ще го повторя за тези, които гледат неразбиращо в момента това видео. Министерство на младежта и спорта съди Българска федерация по шахмат на втора инстанция. Като Титаник е трета страна в спора и тази трета страна е на страната на Министерство на младежта и спорта. Факт. Добре, сега искам да ви задам няколко лични въпроса. Аз, понеже въпросите, които бяха от зрителите, които подбрах, приключиха. Сега искам да попитам с какво казахте преди няколко месеца, че Даниел Иванов е вреден за българския шахмат, тъй като пропагандира, че може да има безплатен масов шахмат. Да, факт.
И сега го потвърждавам, значи... По какъв начин нещо, което съществува, вие казвате, че аз съм вреден, понеже казвам, че то съществува, според вас то не съществува или, или не може, или не трябва да съществува. Ами, значи, да, наистина е едно до уточнение. Никога не съм казвал или може би, ако съм го казал, е било на маса или така перифразирано, за дадена личност, че е вредна. Вредни са действията на дадена личност, просто да бъда конкретен. Специално вашите действия, общо погледнато, са много полезни за българския шах, най-вече с... даже не бих казал пропагандирането, тъй като вие не толкова пропагандирате, а вие размножавате словото. Тоест, вие давате възможност за достъп до свободен обмен на информация, касаеща шаха, на различни гледни точки и т.н. Тук сте изключително полезен, именно за това аз се съгласих да дам това интервю. Тъй като смятам, че то е полезно за българския шах. Други ваши действия безспорно са вредни. Тъй като в момента говорим за действията ви, които са насочени към пропагандиране на съществуването на безплатния масов шах. Не напразно казвам към съществуването. Естествено е, че дадени мероприятия, изяви могат да бъдат безплатни. И е полезно да бъдат безплатни. Това е безспорен факт. И аз съм участвал в такива, даже съм бил организатор на такива. Извинявам се, вече казах. Чисти се белия дроб. Дясната страна имах пневмония. Но като цяло не е възможно да съществува тотален безплатен шар, защото безплатно е само сирнето в капана за миша. Ето защо, момент, молбата ми е да не спорим на тази тема, защото за мен е ясно, че вие няма да отстъпите от своята теза. Няма да отстъпите. Аз няма смисъл да спорим. От вие ми зададахте въпрос, отговорих. Ние няма да спорим в момента. Но... естествено, винаги съм готов. Аз ви хвърлям ръкавица или предизвиквам. Приемам, да. Айде да не разводняваме. Няма по никакъв случай да разводяваме, защото минути, няма да може минутите да вече са 52, така че има още време, спокойно. Добре. Ние няма да разводняваме темата, но мисълта ми, че вие в момента казахте неща, които аз съм казвал и някои, които не съм казвал. Смисъл такъв, аз никъде не съм споменавал, че е възможно да има постоянно безплатен масов шах, а не на празно и господин Васил Иванов в групата на БМШ, ние обяснявахме ясно и точно разграничението на трите вида шахматни турнири. Едните са масови, да, айде не говорим, другите са на феш. Така, няма да си отстъпим. За това ще проведем един диспут. Аз ви не мога да уточня точно дата. Идеята беше точно това. Сега, другото, което беше по темата, която аз бях споделил едно видео, преди една година вие ме обвинихте, че аз неправомерно съм споделил някакво видео. Дали ще ме отговорите ли на този въпрос? Не мога да си спомня, честно казвам. Бъдете конкретни, значи, ще говоря конкретно. Видеото беше споделено от Светлен Марков. Така, което наше интервю, в което... Сетих се, ще ви отговоря. Да, аз ви бях значи... в смисъл така. Вие ме обвинихте по тази гледна точка, че след като аз съм споделил това, този отказ от нашето интервю, в което бяха насложени, отказ от подписка въпрос, на родителите. Сега вие ме обвинихте, че аз съм по този начин съм ставал проводник на вашите противници, да кажем. Нещо по-лошо. Да. Значи, вие ставате съучастник в извършване на престъпление от общ характер. За съжаление, законите в България не се знаят достатъчно добре. Естествено, като вашето деяние, знам, няма да, ще го кажа, извършено от незнание, затова не повдигнах естествено нито обвинение, нито смятах да задълбавам въпроса, просто погледнах се на смешка на него. Как гледате, даже имам изключително позитивно мнение сега, към вас. Дайте да се върнем на въпросния разговор тогава. Сега, ясно и точно аз обясних, че това видео е споделено от мен, за да може да напишете коментар
под него и да обясните това, което е всъщност и за резките тези подписки, да обясните ясно и точно с коментар отдолу под видеото. Така, изглежда ли ме слушате? Значи аз започнах да обяснявам, няма да си повтарям току-що, което казах. Значи хората и вие в това число не сте достатъчно запознати с наказателния кодекс. Но незнаенето на законите не оправдава извършването на деянието. Значи в случая имахме разпространяване на видео от страна на господин Светлен Марков, в което се правиха неверни твърдения и клевети, точно така е формулировката по смисъл на наказателния кодекс срещу мен, в които се говореше пак за прословутия саботаж, за... Това беше наше интервю между мен и вас, което аз ви зададах въпроса. Да, в други такива неща. Пак казвам, това за мен са дребни неща, аз съм човек прекалено нависоко. Сега не знам дали съм на 5 или на 6 етаж, но съм много високо в етажите на властта, но... Над мен има още много акули и хищници, но знам кой съм и къде съм. И за мен е унизително да занимавам с дреболи, но съгласно наказателния кодекс, лице, което съзнателно разпространява неверни данни, съдържащи клевети за дадено лице, извършва деяние на престъпление по смисъл на наказателния кодекс. В този смисъл, това вие, че споделихте, факта, че вие споделихте това видео, е доказателство, че вие сте извършили престъпление от общ характер. Пак ви казах, това е дреболия. Добре е да се знае от всички шахматисти, че не е правилно да се споделят, да се цитират обидни думи или клевети, тъй като в даден момент някой няма да му издържи, няма да му издържат нервите, ще заведе дело, контрадело, глупости и отново българския шах ще се компрометира. Ето защо предлагам отново за пореден път на всички шахматисти това, което го казах в началото на днешните видеа. Дайте да амнезираме случилото се, да рестартираме нашите отношения, така както всички виждат, от 22 януари рестартирах всичко и да започнем, ако не да се обединим, то поне да видим какво и как да правим с българския шах. Ако някой има визия, нека я представи, ако ли не, давайте да осъществяваме непогрешимата визия. Да ни се занимаваме с глупости и дреболии. В случая видеото нямаше обвинения, нито някаква лъжлива информация, а просто бяха приложени някакви подписи на някакви родители, които са се подписвали срещу вас. Така. Това беше видеото, което беше. Нямаше някакви обвинения, т.е. това беше нашето интервю, отказ от нашето интервю, което аз бях споделил във вашата група, умишлено във вашата група, за да може вие да го коментирате. Да ви казвам, това са дреболи. Ако продължавате да задълбавате с тези дреболи, казах, да, мен ще ви писне, ще видя видеото, тъй като не са минали 5 години. Вие ще завида във вашия канал. Да, знам го, но няма смисъл. Вие сам току-що казахте, че това са подписи на родители срещу точно мен. Така, няма някакви обвинения, просто някакви родители. Просто имаше. След като тези родители е подписка срещу мен, значи те имат обвинения. Значи те съдържат клеветнически твърдения. След като съдържат клеветнически твърдения, господин Светлин Марков го е разпространил, а вие разпространявате пък неговото видео. И вие ставате така нареченото ОПГ, организирана престъпна група. Значи, вижте, има различни понятия, пак ви казвам, не се знаят от хората. Дайте да ни задълбаваме в тия глупости, всички губим. Дайте да гледаме мащабно. Както гледам аз? Да гледаме аз амнизирах всичко. Да гледам мащабно тогава, защо коментирахте моята анкета за градските първенства? Че градските първенства са вредни, според вас. Защо градските първенства могат да са вредни? Веднага пояснявам. Първо, структурата, която въвежда непогрешимата визия, е клубно първенство, общинско първенство, областно, зонално, съответно
държавни първенства, четвъртна, полуфинал, финал. Това е ясна и точно определена структура, съгласно съществуващото териториално устройство на Република България. Тя е базирана не на мои изследвания, а съответно на законови норми. Това е единствено правилната верига от държавни първенства. Градските първенства са вредни, защото противопоспорди много причини. Първо, противопоставя се града на селото. След като има градски, защо да няма селски? Така. Но това противоречи, ви казах, на териториалното устройство. Защото, за да има някакво първенство, каквото и да е, то трябва да има съответно начален етап. Съгласно уставите, както на Българска федерация по шахмат, така и на Титаник, четете си уставите, моля, уставите категорично е залегнало, ако искате ще потърся, кой член беше, че всеки клуб задължително провежда клубно първенство. Не знам кои клубови са провели клубни първенства някога, когато и да е било. Не знам, може да има тук там някой, но не знам, ако има някой, нека се обади. Тоест, за да има градско първенство, безспорно е, че преди градско трябва да има клубно. Тоест, след като няма клубно първенство, не може да има градско. Ясно, точно, просто и логично. И за това, за да правиш градско първенство направо, без клубно, е вредно за българския шах. Това не е мнение. Но това пак ви казвам, това е една горе-долу словесна еквилибристика и за мен е пак дреболия. Всичко е просто, трябва да се спазват уставите. Нека всеки клуб си направи клубно първенство, както е по устав, а и тогава ще видим българския шах. Знаете ли как ще се промени? Невероятно, невероятно. Ние само от клубните първенства ще видим кои клубови са реални и кои са кухи. Или както им казва сегашния министър, фантомни. Дайте да спазим уставите. Не да гледаме градски първенства. Значи да спазим устави, да направим клуб. Така разсъждавам аз. Добре, това е втората ръкавица, която аз ви твърлям. Добре, приемам я. Дайте нататък. Но дайте не нататък. Знам, сега няма, да не сме спори, уточнили не. Точна дата. Съгласен съм. Айде, това е интервю. Не, това е интервю. Не, да, диспут няма, но аз трябва да кажа, че хвърлям ръкавица. Добре, за диспут. Приемам ръкавицата. И на тази тема, да, и на тази тема. Мисля, че днес отговорихте на изключително много въпроси. Не, на всички искам да отговоря. Не се знаех отговорите. Ставайки от тази маса, искам всеки в България да знае, че Атанас Куртенков отговори на абсолютно всички. Абсолютно всички, които бяха. Въпроси. Ще отговори и на други, ако има за напред. Завършвайки, да? Извинявайте, да. Нещо много важно. Да, значи, определят ви като привърженик на хитлерофашизма. Верно ли е това? Категорично не. Значи, първо понятие като хитлерофашизъм няма. Да искам кажем, добре да, да се изясня. Нацизма или хитлеризма, да кажем. Така, значи, фашизъм е имало единствено и само в Италия. Добре е да се разбере. Никоя друга страна. Няма да се впускам в подробности. Запознат съм изключително добре както с речите на Бенито Мусолини, така и с неговите творби. Второ, хитлеризъм такова понятие няма. Има понятие национал-социализъм, е точната формулировка, която се свързва с Хитлер, поради това, че той е написал две книги. Майн Камф е първата, има и втора книга, която притежаваме съм е чел. Значи Хитлер, Сталин, Мусолини, всички други, това са едни безспорни, реални исторически личности, които са дали много на света. Много и в положителен, и в отрицателен смисъл. Няма да се спирам на техните действия, а само върху философската им страна. Категорично аз не съм привърженик на такива идеи. Самия факт, че имах едно интервю в Пловдивска обществена телевизия, беше ми зададен подобен въпрос. Припомням моя отговор, така доколко си спомням. Категорично аз заявих, че съм против идеологията на национал-социализма, тъй като тя, поради много причини, но споменах само една, расизъм, тя определя, не, вижте, аз съм расист до определена степен, няма да се спирам на тая тема, тя категорично, идеологията на национал-социализма категорично определя определения раси за низши,
и трябва съответно по някакъв начин те да бъдат, ако не изтребени, то ограничени. Това е абсолютно неправилно и точно в това мое интервю по Пловдивска обществена телевизия заявих, че това е една от причините нацизмът, национал-социализмът да не успее да прогресира, защото се е лишил от интелекта на евреите, които безспорно са една, са един етнос, достоен за уважение. Изричали ли сте израза за Хайл Хитлер? Не си спомням. А вие? Аз не съм го изричал, да ви питам вас. Значи, вижте, пак ви казвам. Едно е нещо, което е казано на Фейсбук. Друго е нещо, което е написано и казано официално. Трето е, като седнем всички на маса и почнем да псуваме, аз този ще му е такова, или е тая, като видиш как ще го таковам. Да, да. Значи, вижте, това са лафови, дет се каза понякога на шега, понякога на майтап. Въпросът е кое е официално, кое е истинско и кое е направено осъзнато. Защото, пак казвам, Българския наказателен кодекс изрично определя съзнателната пропаганда на расистски идеологии като престъпление. В тази число и национално социализма, разбира се. Примерно аз казах, аз може да съм расист. И съм. Но не пропагандирам расистската идеология, тъй като в цялостност расистската идеология не е правилна, но веднага ще зададе въпроса, защо твърда, че съм расист. Просто защото расите са различни. Това е моето виждане като расист. Тоест, един човек, който е с черен цвят на кожата, средностатистически е много по-силен физически от един човек с бял цвят на кожата. Тоест, самата му раса предопределя неговата разлика. Естествено, значи тук става въпрос за расизъм. Простичко. Така аз разбирам расизма. Но никакъв случай не трябва да се унижават определени раси. Не трябва в никакъв случай различните раси да бъдат поставени при различни условия. Защото това е едно унижение, една дискриминация. Аз заявявам категорично, аз съм расист против расовата дискриминация. Това мисля, че беше много добро изказване за край. Ами, аз ви благодаря, господин Кортенков, че днес отговорихте на толкова много въпроси. Не, на всички въпроси. На всички въпроси, които бяха зададени, но всъщност те бяха толкова много, които сигурно не са ви задавали. Едно изречение накрая ще ми позволите. Безспорно, въз основа на всичко казано, искам да заявя твърдо, че никой шахматист в България, никой ръководител, нито Тошев, нито Стефанова, нито Антонов, никой, който и да било, няма смелостта да застане пред камера да отговаря на неудобни въпроси. Категорично заявявам, че единствено и само Атанас Кортенков може да възроди българския шах. И всеки, който мисли друго нещо, е враг на българския шах. Точка. Опровергайте ме. Добре, аз ви благодаря за това доста дълго интервю. Дами и господа, това беше международният майстор и президент на Българска федерация по шахмат Атанас Кортенков с отговори на всички неудобни въпроси, които му зададохме днес. Аз бях Даниел Иванов за канала на Лъки Старов в YouTube и страницата на Щастлива звезда в TV в Facebook. Довиждане!